Поройни дъждове заляха 3 кюстендилски села – Гърляно, Ръсово и Долно село. Последните 2 дни дъждът в планината не е спирал, отнесени са пътища. Спасителни екипи помагат на местните хора. Ирина Жерева се намира в Гърляно. Здравей, Ирина, каква е ситуацията около теб? Добър ден от Гърляно. Такъв потоп хората от Кюстендилско не са виждали от цели 100 години. Обилните дъждове от последните 2 дни доведоха до преливането на река Бистрица. Тази сутрин в 8 часа е паднал и първия мост, този при село Ръсово. Малко по-късно водата е подкопала и основите на моста при село Гърляно, където се намираме в момента. Очакванията са всеки момент да рухне и пътя за границата с Македония. Този път в момента е затворен. Има нанесени щети на електропреносната мрежа, както и на водопроводната. Всички сили на гражданска защита, полиция, гранична полиция са съсредоточени в района на застрашения мост. Кметът Петър Пълнов е на място. Предупреждават се хората в близките за села. За сега сред хората паника няма, въпреки че ситуацията наистина в момента е тревожна. Буквално преди 1 минута пристигнаха и 2 камиона пълни с укрепителни камъни. Очаква се всеки момент да започне и укрепването на моста. Ирина не каза нищо за пострадали хора. Предполагам, че няма такива. Пострадали хора наистина няма. Всички са предупредени още рано сутринта и повечето се намират по домовете си. Както казах и преди малко, паника сред тях на този етап наистина няма. По твое мнение, много ли са сериозни щетите, които пороя е нанесъл? Щетите наистина са сериозни според кметската управа, според кмета на Гърляно. Наистина щетите са за доста големи суми. Това ни казаха преди малко оттам. Добре, Ирина, много ти благодаря за тази информация. Това беше Ирина Жерева, която се намира в село Гърляно, едно от пострадалите села в област Кюстендил. Както разбрахте, на място се намира и кмета на общината Петър Пълнов. Търсим връзка с него. Очаквайте по-късно подробности в емисията.